Първо снимай в общ план предметите. Видео ли снимаш? Да. И питката. Снима ли я? Снимах я. Айде. Давай, Гоги, давай. Ей. Математика на батко! Снима ли го? Математика на баткото. Счетоводител ще е човек. Няма да снимам видео. Много е категоричен избор. Инженерче. Браво, мамо. Браво. Не мрънкай, защото се записва. Браво, Гоги. Добре. Браво. Значи елката взе.